Уважаеми зрители, добре дошли в Младежки театър Николай Вили. Надяваме се да не пропуснете да изключите мобилните си телефони. Благодарим ви предварително и ви желаем приятно гледане. Мачкаш хартията лично? Звука на телефонна хартия? Няма да го мачка буза, който го играе. Аз си ще бъдеш на ремонт. И си изрежеш много.
този. Ей този също. Да, аз казах това. Скъпи, Гаскопо, имаме дете. Е, странно. След толкова много години. Какво искаш да кажеш? Чудя се. Откъде изведнъж се появи това дете? Откъде?
наканихте онази, която изпълни вашата забравена мечта. Вижте, госпожо, ние явно сме забравили. Да! Забравихте! Забравихте болката, натрупала се през годините, в които напразно чакахте дете. Но вие забравихте дори да благодарите. Забравихте, че няма щастие без забрави. Какво ли искам? Не знам. Момичета, имам чувството, че ще се случи нещо лошо. 3 феи. 3 добри феи. Значи, аз съм лоша. Качество, знание, умения. За какво е всичко това? Един ден тя сама ще потърси моя дар. Тогава тя ще опне пръстчето си напред и ще се спи. Завинаги! Няма щастие без забрава. Тя ще избере спокойствието и тишината пред всичко, което вие, добрите феи, можете да им дадете. Carta para